Медицински грижи през първите 3 месеца на бременността. Първите 3 месеца на бременността са период, изпълнен с вълнение, надежди и много въпроси. Това е времето, през което организмът на жената претъргава огромни промени, а бъдещото бебе се развива с изключително бързи темпове. Именно през този период се формират основните органи и системи на плода. Сърцето започва да бие, оформят се мозъкът, гръбначният стълб, крайниците и вътрешните органи. Поради тази причина медицинските грижи през първия триместър са изключително важни. Те помагат за проследяването на бременността, за ранното откриване на евентуални проблеми и за осигуряването на най-добрите условия за развитието на бебето. Първото посещение при акушер-гинеколог. След положителния тест за бременност, много жени се питат кога трябва да посетят лекар. Специалистите препоръчват първият преглед да се проведе възможно най-рано. По време на прегледа лекарят ще събере информация за предишни бременности, хронични заболявания, прием на лекарства, наследствени заболявания в семейството, предишни хирургични интервенции, начина на живот на бъдещата майка. Тази информация е важна, защото помага за оценката на рисковите фактори и за изготвянето на индивидуален план за проследяване на бременността. Потвърждаване на бременността. Една от основните цели на първия преглед е потвърждаването на бременността. Обикновено това се извършва чрез ултразвуково изследване. Лекарят установява дали бременността е вътрематочна, броя на плодовете, наличието на сърдечна дейност, приблизителната гестационна възраст. Ранното потвърждаване на бременността е важно, защото позволява навременното откриване на състояния като извънматочната бременност, които изискват незабавна медицинска намеса. Лабораторни изследвания през първия триместър. През първите месеци се назначават редица изследвания, които дават информация за здравословното състояние на майката. Обикновено те включват ПО на кръвна картина, изследване на кръвната група, определене на H фактора, изследване на кръвната захар, изследване на урината, изследвания за инфекциозни заболявания. В зависимост от индивидуалното състояние на жената, лекарят може да назначи и допълнителни изследвания. Те помагат за ранното откриване на инфекции, анемия, нарушения във функцията на щитовидната жлеза или други състояния, които могат да окажат влияние върху бременността. Изследване на кръвната група IBH фактора. Определянето на кръвната група IBH фактора е задължителна част от проследяването на бременността. Особено важно е да се установи дали майката е с отрицателен BH фактор. В някои случаи може да възникне несъвместимост между кръвта на майката и тази на плода. Навременното откриване на подобни ситуации позволява предприемането на необходимите мерки за предотвратяване на усложнения. Проследяване на кръвното налягане. Високото кръвно налягане може да създаде сериозни рискове както за майката, така и за бебето. Затова по време на всеки преглед се измерва кръвното налягане. Редовното проследяване позволява ранното откриване на отклонения и навременното им лечение. Проследяване на теглото. По време на бременността теглото се проследява редовно. Рязкото увеличаване или намаляване на теглото може да бъде сигнал за определени проблеми. Важно е бъдещата майка да не се стреми към строги диети. Храненето трябва да бъде разнообразно и пълноценно. Целта не е ограничаване на храната, а осигуряване на необходимите хранителни вещества. Скрининг за генетични заболявания. Между 11-та и 13-та гестационна седмица обикновено се извършва биохимичен и ултразвуков скрининг. Тези изследвания помагат за оценката на риска от някои хромозомни аномалии. По време на ултразвуковото изследване лекарят оценява сърдечната дейност на плода, развитието на органите, размера на плода, определени анатомични показатели. Важно е да се подчертае, че тези изследвания не поставят диагноза. Те само оценяват риска и помагат да се определи дали са необходими допълнителни изследвания. Прием на витамини и хранителни добавки. Приемът на витамини по време на бременността трябва да бъде съобразен с препоръките на лекаря. Най-често специалистите препоръчват прием на фолиева киселина, витамин D, желязо, йод. Не всички добавки са подходящи за всяка жена. Самолечението може да бъде опасно. Дори продуктите, които се продават без рецепта, не трябва да се приемат без консултация с специалист. Предпазване от инфекции.
През първите месеци имунната система на бременната жена претъргава определени промени. Поради тази причина рискът от някои инфекции може да се увеличи. За да се намали рискът, е препоръчително редовно миене на ръцете, добра лична хигиена, избягване на контакт с болни хора, правилна термична обработка на храната, внимателно измиване на плодовете и зеленчуците. Някои инфекции могат да окажат неблагоприятно влияние върху развитието на плода. Затова профилактиката е от особено значение. Избягване на вредните навици. Тютюнопушенето, употребата на алкохол и наркотични вещества могат да увеличат риска от различни усложнения. През първия триместър се формират жизнено важни органи и системи. Именно за това този период е особено чувствителен. Отказът от вредните навици е една от най-важните стъпки за опазването на здравето на бъдещото бебе. Кога трябва незабавно да потърсим медицинска помощ? Някои симптоми изискват незабавна консултация с лекар. Сред тях са силно вагинално кървене, силни болки в корема, висока температура, тежко повръщане, загуба на съзнание, силно замайване, внезапна и силна болка в таза. Не бива да се чака симптомите да преминат от само себе си. Навременната медицинска помощ може да бъде от решаващо значение. Емоционалното здраве също е част от медицинските грижи. Медицинските грижи не се ограничават само до изследванията и прегледите. Психическото състояние на бъдещата майка също е изключително важно. Страхът, тревожността и несигурността са напълно естествени. Разговорите с лекаря, подкрепата на близките и достъпът до надежна информация могат значително да намалят стреса. Бременността е период на големи промени и никоя жена не трябва да преминава през него сама. Първите 3 месеца поставят основите на здравата бременност. Първият триместър е решаващ период както за майката, така и за бебето. Редовните прегледи, необходимите изследвания, правилното хранене и навременната медицинска помощ създават условия за нормалното развитие на плода. Най-важното е бъдещата майка да се грижи за себе си, да следва препоръките на своя лекар и да не пренебрегва сигналите на организма си. Защото грижата за детето започва много преди неговото раждане.